Общините ще получат над 55 милиона лева за организационно-техническа подготовка на предстоящите предсрочни парламентарни избори. А предвидените средства за Министерството на вътрешните работи са над 15 милиона лева. Това предвижда подробната план-сметка, публикувана в системата за правна информация на Министерския съвет. Тя е приета от служебното правителство на 30 август. Разходите на Централната избирателна комисия са организационно-техническата подготовка на изборите. Те ще възлизат на 3,6 милиона лева. От тях 1 милион и 350 хиляди лева са предназначени за възнаграждение, включително осигурителни вноски на заетите по трудови и граждански договори и за материално-техническо обезпечаване. Други 850 хиляди лева ще са за разяснителна кампания за правата и задълженията на гражданите и за начина за гласуване, както и за обучението на членовете на регионалния и секционни изборни комисии. Разходите за медийни пакети, които ще се заплащат от Централната избирателна комисия на партиите, коалициите и инициативните комитети, са за 1 милион и 400 хиляди лева. Общият размер на разходите около целият изборен процес надвишава 100 хиляди лева.